Третият плогинг от нашата годишна верига е към своя край. Посетихме едно сакрално място, ранохристиянският манастир в местността Джанавара над квартала Спарухово във Варна. Плогинг толкова не се получи този път, тъй като имаше твърде много боклуци, най-много от всички обекти, които сме посещавали до сега. Следете нашите обновления, за да разберете кои са следващите интересни, красиви места около Варна, които ще направим по-чисти с Куп Корпорация.